добро дошъл в моето ново видео. Днес ви снимаме GTA 5 за ебанци така в оград от нещо. Опа, чакай, не можа на мрачката. Къде да ева? Да. И когато ще играем на батл акаунтът, има там, мислям дека мисии. И така да... Ще играем на неговият акаунт, да видим. Ако... Фокус не ради, не влезе. Ето тако. И... Я си извиня... Деца, пишете коментари дака е... Пишете коментари дали е вака и кай вас. Ако гледате много сръбски ютубери. Абе, значи... Сръбски зборовите македонски не знаете. Баш. И така. Ако ме гледате малко от телевизорът, няма връзка, не ме гледайте. Лъв са някои мъртви. Ако срещнем празници, идеме после малко по-дълго време пауза. И во она видео што ви обечавав дека треба да снимам, дека соберавме 10 лайкма на она видео кај што одиме на коњите, беа затворени, случаја там некои глупости с кучињата. Ќе одиме деца, само што не можеш сега да дојме, некои 2 месеци там не може да дојме од тие човекот што го држи тоа место, што сакам да кажам, што ги чува коњите. Он е болен од корона, од вирусот COVID-19 и затоа нема да можеме да дојдеме месец-два, но ви обечавам дека ќе одиме така да не се секирате. Може ова видео ќе ни се придружи и Новак, ако не го знаете, ако го знаете, ако не го знаете. Јо, будала. Лева, GTA 5 тамо дълго се... фала Богу. И одиме одма на мисија. Нема чекани бато, значи бато нема чекани бато така. Одиме одма на мисија. Тука. Вака, ставя на место. Одиме одма на мисија, стои да обележиме. И ако се извинувам PlayStation, ако прави някакво... Не стоя крив до PlayStation-ите. Тоест до PlayStation. Имаме да мой братучът има PlayStation 4 Plus, нямам поема. Не да бърче, тракторът не се слуша от него. Не си PlayStation не мора да буче, то съм сега петката ще изпадя. Така, ще изпадя, ана ви ще изпаднат. Това. Не знам дали напомена в срещни празници на сите, кои ще слават. И това нямам што да кажем повече. Првата мисија ни е со... Нямам поема што ни е првата мисија, ама мислам... Нямам поема. Ај че ви. Season 9, hello. Ако треба за скоро време да снимаме да или не челендж со Новак и Благое. И така, ето. Треба да го апгрейдирам во Ауди, ама кога што гледате горе имам само $15, така да не пцувам. Тоест, на шо бе да не пцувам? Скура! Не може да апгрейдирам колта. Значи скура. Решавам мисии, ниш пари не ми дават. Се извинувам ако позади на слушните... Шо ева? Се извинувам ако позади на слушните не получи како зборуват имаме гости. Така, се го правим. Му кажав да бие тишина, ако не бие тишина, вадам чифте, браво,
pa će продолжим sa snimanje. Lol, ne znam. I tako. Полицията само, добре. Много дрифта. Като събереме пари, като ще апгрейдираме вала кола, ще направим да бие дрифтачка. Значи дрифтачка, боже. Боже, колко дрифтачка ще бие. Ти. Па. О, па. Инако... на копирайт заборавих. Така. Пробваме между време да направим някакъв стант. Она все. Коревича направим стант. Кой трябва сега да... Не, стварно нямам пойма кой трябва да... Стварно нямам пойма кой трябва да... Леле... Чекай. Леле, бре! Чекай малко да го доближаме, лако. Айде скокни, що се правиш да го памета. Дали ти трябва да дам около. И що е сега? Трябва пуша. Попълни. Кой трябва, бе? What the fuck имам там? Шумът сървам. What the fuck, що трябва да правя? Нямам стварно пойма, що трябва да правя. Не се ударай, бре, не се ударай. Кой трябва се? Но пиштол. Да, може да трябва да влезам. Добре! Алилуя. Ето слояна апарат има. Отваряй вратата да не кршам. О, сега кай трябва? Що трябва? Що трябва? Кое е па вие? Whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other? I gotta make some dough. You're back in the game? I guess. Look, Lester, about what happened before. Well, I know you never mentioned my name. Was there something else? Very cold. Що ми вярам? Морам. Чакай, как ще го сетнам доле улица. No copyright, no copyright. Така. Не е там момент, да. Може да возим това пропалата кола. Скоро. Още малко време стрепте си Fortnite лайвове, че снимаме, стримови. Може на троло, може че снимам нещо. Може не кажу, че снимам. Скоро имам купувам PlayStation 4 за това. Обучила. Не бой. Не. Виж, браселя. Хайде да пса. Тук не видям два. Види глупа кола.
Ne! Fuck my life! Gle! Tako neka ti napravi, blago praviš. Poskopniš, mora da poskopniš. Klaniš i... Mogu da mi fan. Mu kažem dze. Če da ne udarim neko čovjek, će mi piška. Kaj treba se ovdje? Opa, što je? Excuse me. Wat voor zo? I got this interview. I think I need something, I don't know, geeky, youthful. Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad. I didn't lose my job. Of course. Got too old, got outsourced, see? Mora preskopnem. Što sam? Hey, what the fuck? Gledate to u sardinta? Je, boj, ne. Glupo je. Samo zaradi tog sardinta. Huh? Sorry. Yes? I think that might just work. Nemam pojma što beš šta. Good luck at the interview. Baš ako gledaš video to vidi, napiši u komentari što beš šta nemam pojma. I ako nam sada site hejt u komentari, znajte od koga nemam igre na GTA 5. A što trčam ja ovaka ko budala kad treba dojam, da zvijem pa neko krš. Ajde će da pravim. Ispred je nadal da ne koristim krug. Manj. No, fuck you. No, copyright gleda. Nije, to nije bilo dobro. Ajde ba vozi, gledaj cijelo gasno da dana možda vozi. Gledaj glupak koji. Koji to ađu go plaća, a? Znaš kad se plaća? Sito doli u komentari hashtag dobar driftač. Adrian na aparatima. Gdje ste gaserke i gaser... Ne, gdje ste gaseri i gaserke, evo nas opet. Tuka. U rikvercu ušte! Gledam se nerviram. Kaj treba se... Najvjerojatno mi spadnem od konta iz ovdje negdje. Aj. Preskop. Leafy Wonders. Lol. Nemam pojma angliski. Nema osuđujte. Preskoči. Ne vem kaj treba sad povidjeti ovdje. I'm totally becoming a tech evangelist for the big boys next. Maybe not even Žan, baš polija, evo. even evangelize it. Ne tamo. Hi. Oh, hi. Chill out on the Hi, beanbag. hi. Marcus will be right out. Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back. Really? The bridge was for a relaxed, Yeah, creative what? individual, the kind that preferred a beanbag over a wheelchair. But if you're so... Da mogu da možem da trčam. Pa stvarno ne. Here you go. If you guys... Marga ide. What? This is a filthy hard drive, bro.
Got any antivirus software? I think so. A ovo cenzorišeš. With the Aha. NSFW bro. Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do. Your son codes? Start them early, bro. You let your best What stuff the in fuck? between. After that, it's just a hack job. Абе, кой тук го гледа по... You want to take a break for some air guitar? Give it a week, bro. My son... Лево, не можеш да избиш. Shit, man. Те фанам тебе, те впукам тук. Might I tempt you with some organic chow or a fair trade Java? Що? See, I don't have the manual on me. Rocking out might get you in the right Хвала. headspace. We'll Какво get те there eventually. фашова овакво? Мама, ако слушаш, ако гледаш във видео... Might be why I get all these Так па иде. migraines. Seriously, it might be. А що ме овакво, бе, нека се Bear with поне me, улибиха, alright? моля ти се. Wow, your job is actually kind of stressful too, isn't it? Almost cracked it. You want a massage? Cause my hands are free. These hacker kids always come up with a new way to screw networking ass. А що? My glitch fixing is gonna be way down today. We'll run with the pop-ups, huh? Що? I should write some product, bro. I'm feeling the itch. Ето, фанам. This is fueled by Java, bro. Що е? They gotta send me on another one of Я these да фанам seminars. Що е вак сега, дай ми че беше, бе. You want to take a break for some air guitar? Give it a week, bro. Give me a second, will you? Might I tempt you with some organic chow Enter or free, fair trade Java? My son probably Я wrote да this. ставам, че направим за глупост. Как се намира? Rocking out might get you in the right headspace. See, Да, I се don't have вратиме the после manual. 15-20 минути. Мъчение. Всяко не може, но копирайте, скурат, но копирайте. Не можем да дадеш умишията, кой знае. Нека пише в коментари буквално. Само няма кой има. Няма да се види. Аха. И на уйто. Сега ти покажа, че ще не. Ти на уйто. Ти на уйто. Ти на уйто. Ти покажа моя. Ти на уйто. Марш, джуга. Знаеш ли, дека никой не може да уйто? Това сега една бомбичка. Нямам бомби, ме заебаваш. Бях снимая малко тук. Да видим дали имам тук мисия нещо. Не. Хайде чуем да видим шо е. Шо е? Шо се беше? Моля, в цял ден за да съм. Не, ти драго и евенти.
message for me. Get off your fat Oj ass. sada treba da See, trčam. this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. Da. Nema zabave da kaj je to, delaj. Okay, man, boom. Se fajam tu kad te spukam. Ti vidiš. I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. It's running. Evo, How ovo je much to gear do you trčao. need? I feel like I'm being chased by my creepy uncle. Yeah, if your uncle was the same age as you mean? Although that would explain a lot. Fuck you! Why are you so angry? I'm not Fuck you, fuck you. angry. I'm exercising. Run on the road. Take that traffic head on. Yeah, I could have guessed you were one of those. And space is yours. Own it. Trč. Muži čale, valjda snima to neće umrt. Ovako trti da snima to bukvalno. Gledaj! Kako može ti... Vegare! Kuda jebam se to? Gledaj. You and my wife should hang out. Skakaj. Debel! Debel! Evo, hladniš malo. Sve, me sad stignem te kukam jedna. You give me hope. Ne možem više. My shrink's office is right A, here. ovo ću umrem. Work through some of that shit. Ne se preleve. Tresnja jedna. Bam! Tresnja. Bam. Nisam fail. Ne možem. Lele, bolj me se čuje, ne možem. Ne, stvarno ne možem. Aj. Gledaj, što ovako. To ne živi. Ovako pitaf. Gledaj, stvarno što je ovo. Otvori mi svoja vrata. Evo ja sam tuka. Otvori mi svoja vrata. A, zavolio. Pa i Vlad tuka mi mislim neka misija, ba znaš. Da be, i Vlad tuka mi mene misija. Čekaj, mam ja da kupam kuću. Ajde da kupam. Ama nemam pari. Ne. Jebem. Puta. Nema ovdje bere. Ako ništa govorim to. A tjebam zato to ništa. Čekajte. Sakam. Da probam nešto. Ovo me tuka. I sakam da probam nešto. No copyright, pardon. Aj sad da ne udaram malo ko ti mi treba. Što je da izvalinje? I jao, izvalinje. Vaško nijedno sposobno. A ti izvozom nas ovako. Ko će meni džaket? Evo me, djeci stignana. Ne moramo baš tako da bojime. Dneska mi je cilj da se popneme do malото učilija. Da. Mislite da to će biti mnogo lesno? Ne. Zapravo nema da biti toliko lesno, zato što... Sad ću pokažem zašto. Gledajte. Me gledate?
Иначе в GTA 5 на PlayStation, во сите PlayStation, точак кога се вози, не се дава кога снига. Кога трябва да дадеш. Това е малко смор, така. Не знам дали баш. Стои викам челендж, оти няма баш да оставям, али среча, ще видим. Опа. Сега ще хейт коментари. Не, няма да изразя 100%. Трябва да. Буквално. Мисля, че ще умрем от глутание до стигнем горе. Ами че не. Окей. Не! Само лавото да не изгледа тук. А кай ломя тук? Просто различи умира. Знам дека ме нервира глава, ако ще прави цик. Така моя стака се вози точно, ако бият случите дяти, защото мене ме нервира. Ако стопирам видеото, не валя, няма да валя отиците. Ти не стигна догоре, бла и то. Айде, можеш ти то. Ау, мачки. Сега те фана, ще ти направим. Фана, ваха. Не ги фана. Так не звам пушка да добием сега. Не можем точно да се върне пушка. Айде, по-бързо. Удри го! Тука. Аз кажа, че малко може да чуваме. Малко мanu. Може да не дойде по-душ. Бай! Жош, стигат нотификации. Фана, сега се откърша. Не. Ай сега да видим дойде лавови. Фана само го правим. Бам, само валям вака. Бам. Ой, те фани ме накурат. И само го правим. Нова година! Нова година!
nova godina dojde, nije još sa korona vode. Izlepa. Sad više moram mapu. Au, tuka više bio malo zajebano. Tam si izmora čovjek. Ajde, kaj nema ovo da je točak, da je točak sad ne nada. Vum. A vratimo malo ponazad. Umrev, malo pojže. Fuck off, shit! Много съм напирал. И така. Това намествам камерата. И че правим па, защо не? Хей, юпи! Хе. Да. Да покушаме сега се качваме. Еми техно. Сега ще покушаме... Не, че покушаме. Сега се много копирайте. Сега се качваме с джипът до малото чирият. И... Ама не знам. После ще пробваме да се спущиме с крос, ама без да даваме газ надоле. Че ви? Не, то всяко че успеем, да правим нещо, да бие замимливо. И това вече бие много дълго. И инако пишете в коментари како на телефон да се прави лайв. Гледай сега, аз искам да правим лайв више от много отдамна, но не знам как се прави. И затова, че правим видео, ще бият ка лайв, ка стрим канала и така. Така neko će pominujem. Уби човека. Що да не? Kaj mi je više тук Жожо не го убил. Мамо ме слушни да са пушката и значи рокам. Мозъкът ми прави рокам. Сега. Бум, бум. Удри го прави. Кое ще направих? Какъв стан това беше, че го изсечам това сега нещо, че ще го направи от това видео, че му го дам на братушата, он има канал. Он снима такви глупости, не са глупости. Не са глупости, али он снима вакви работи у GTA 5, някакви стантови. Това е на неговия канал. Че ставам в дескрипция и так. Можете да го сумните. Тук по-бързо, че извлечеш точка от неговия джипът. И второ, подборали. Ау, аз съм се убил. Не влече! Значи ще... Тури ли? Ай!
бе, защо? Само да гледам джипът. Ай, заедно. Ай. Мощито! Ай, сите! Мощито! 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 Не! Не мощито. Не. Мен трябва да ми бия челендж да се качвам на малко чилията, не... Човека. Що да нека ми приручи? Ай, сега сите от тук залет. Ти човек не бегай, те ми се отпадат, че те хванат, те подберам. Ти кажа тя обава, ти не слушай па друг път. Добре! Извуци га! Извуци! Не! Уф. Айде сега тук, стане, че няма това. Браво! Айде! Залети се. Не се залети. Това е много газ. Kaj hoćeš nazad? Ne, dobro. Ajde. Šito. Ne, ajde. Zašto mi to radiš? Mamicu tu tvoju. Ne! Ajde. Ovo zadno vuče li još oni? Oj, tamo ono na drugo. Ne znam ja što kažem. Stop resisting. Ne! Ну и с меня не выцелено. Stop resisting. Звука меня! Малко и предната вуча да се отключи, не е било добро. Би било добро, не би. Не, тук вижте няма много. Туре, не. Уриквец! Извуци! Спокойно. Не! Ko tebi Nikola dade vozačku? A tu je ljubitac. Ajde. Ne. No. Ja kup malko na to. Nešto? Ne. Može vratiti nešto?
може това ти помогне. Два страна. Но он си тръгнал. Ебе. Ти ебе. Свежи война. Ай сът. Сега моля да търчиме. Дай го вамчуга на бебе, браво! Сколко? Колко малко сме станали. Как се видели ще радите? Воу! Ще радите? Що правите, бе, деца, бе, да? Не! Сколко е Боже ти? Она му има вукви. Това изи малко пиштол. Да не правят никакъв проблем. Абе! Не само правят проблеми. Това. Тирирам дошъл там. Фала! Бонг! Кое да го вземам? Айде, го вземам по-глуп. Но копирите! Тарананана! Ай сега тук давам газ. Не давам више газ. Еми, че видите. Ако слушните вола, да, ако слушате вола, то значи дека давам газ. Сега тук малко да тръгнам, трябва да давам газ. Не, защо колко? Къде трябва да давам? Браво, не знам къде е излъзно. Къде е, бе? И тук ще трябва да го... Абе! Къде излезат? Не бе, мам. Къде е? Да. Не, кочи. Не сумя. Не. Там мора да давам газ. Не. Кочи. Haydi be, şuraya. Bu kadar. Bu kadar da böyle tutuyoruz. Sai tipo, né? Бля, как рулетка там? Тя колите баша ли са така да рулетка? Бля! Ода! И аз отъвам. И аз атъвам. Шо ми е мене са сръбските сборували?
тук. Хайде бе, возни надоле. Не. Stop resisting. Не заваляй се ръчунуш така малко че. Не, шо избегна? Курчевни избегна. Курчевни избегна. Курчеви, да. Срещни ли са сега? Срещни ли са? Кръставица, by the way. Не знам защо късто е. Заврачме за малко. Буквално на телефоната. Екрана половина сега, половина се е църнил. Не знам що е работа. Аз съм малко тук ще излезам. И не знам що ще правим. Не стоя време. Що? Но знам що да правим. Удри, муjo! Матамбур! Забравяйте да? Телефон риб! Що ми става такова? Голем, че си я стапим колата. Йо! Сега се паркирах тук. Се паркирах, защо го припал? Шо ти сборувам? Да го има само един точък, що ми трябва. Добре! Господ ми ги чита мислите. Чеки. Не е же повод. Matrix U. Не ме пига така и лам с точка. Скотло то не може да го помирае. Гле! Гле! Ей, само да дойде вола. Нека дойде вола! Само нека дойде, че се кръшка се. Се гледам, айде. Да дойде. Вола дойде. И сега трябва да ме носи да гаре! Морам да скипам от и жължа, не? Удри моя. Так трябва да пише. А що бе яко? Ай сега че пробвам, начитам. Хелтова слот, прочита все. Не знам го има. Чек само бе. Чек само. Вземи го, ва! Абе вземи го! Не. Фано шо е ла.
Не су я. Помисля да су я го фана. Да го кршу. Не? Така. Удари, така. Как трябва. Тих малко. Не може. Пак не направо, не може. То уж вак ще направи веса. Тук ще хванем. Шо бе? Не може го слайдам малко. Сега малко го слайдам, али е. Ай, кой го вземе тия? Вие. Не 20. Kaj sa to skakanje? Čekaj, treba da vam gore. Če probam da preživim! Ама то няма да се случи! Да! Да! То няма да се случи! Я нищо да преживявам! Се гледаме, деца, ай чао!